Имаме сега пряка скайп и връзка с Васко Михайлов, кореспондентът на Българското национално радио в Москва. Добър вечер, Васко. Чуваме ли се добре? Добър вечер. Прекрасно ви чувам. По тази ост Навални-Собянин ли е основната интрига за кметския пост в Москва? Това са двамата претенденти, които имат най-много процент гласове според проучванията, но още от сега е ясно, че кметът, който ще бъде избран вече на преки избори, а не назначен от президента както до сега, ще се казва отново Сергей Собянин, тъй като, както и вие казахте, поне 55% от московчани са готови да гласуват за него. Освен това, тук в Москва действително харесват неговата работа, най-вече сравнявайки го с предишния кмет, така наречен несменяем Юрий Лужков. Така или иначе до тези... Ще го преизберат, защото е човека на Путин ли или защото наистина работи добре? Първо, той работи добре. Второ, естествено, рейтинга на Путин пряко се пренася и върху Собянин. Има и една друга интересна подробност в тази връзка, че много хора се опасяват, че ако бъде избран, да кажем, Алексей Навални като опозиционен лидер, който се противопоставя на централната власт, от това може да пострада Москва и нейните привилегии, които не са малки. Така че дори протестна Москва, която по принцип мисли доста по-опозиционно от останалата част на Русия, много от тези хора ще гласуват за сегашния кмет, именно защото... Разбирам, а като казваш привилегии за Москва, какво означава това? За какви привилегии говорим? Първо, нека да кажем, че в Москва около 25% от брутния вътрешен продукт на страната се произвежда. Пенсионерите имат немалки привилегии, добавки към пенсиите. Заплатите в Москва са средно два пъти по-високи, отколкото в останалата част на Русия. Те се движат тук в наши пари около 2500 лева. Става дума на средни заплати. Много са нещата, които привличат цяла Русия да живее. Разбирам. И да полюбопитствам още малко, понеже ми стана интересно покрай този апартамент. Колко струва квадратен метър жилищна площ в хубавите райони на Москва? Средно, горе-долу. О, най-различно е. Някъде цените достигат и до 10 000 евро квадратен метър. Но за този апартамент от 300 квадратни метра, действително на пазарни цени, той е 5-6 милиона евро. Но пък Собянин го е получил като виш апаратчик, още когато е бил шеф на канцеларията на президента. Разбирам. И след това естествено го е закупил по държавни цени, а не по пазарни. И за тези дебати да те питам, които в 12 кръга, в 12 рунда ще се провежда, това за пръв път ли се прави или е традиция? Такива дебати аз не си спомням да е имало в близките години. Още повече, че до сега кмета никога не е бил избиран пряко по най-последните 20-тина години. Той е бил назначаван от президентската власт, имайки предвид, че Москва е отделен субект на Руската федерация. Той се води като град окръг със свое правителство. Тези преки избори... За пръв път се случва. Васко, трябва да приключим. Благодаря ти за коментара. Благодаря за коментара на Васко Михайлов, кореспондент на БНР в Москва, за предстоящите кметски избори там.